Запознайте се с соларната лампа Raptor 3 RobiCam върхът в иновативното осветление. Тази интелигентна система за външно осветление се зарежда през деня от слънчевата светлина и автоматично свети в нощта, осигурявайки безпроблемно и ефикасно осветление без необходимост от електрическо захранване. Със своята ултрамощна батерия и включен датчик за движение, Raptor 3 предлага не само удобство, но и енергоспестяване, като автоматично се включва само когато е нужно. Стойката в комплекта улеснява монтажа на различни повърхности, като стълбове и стени, като изключва нуждата от кабели. Лампата е проектирана да издържи на тежки метеорологични условия, включително и минусови температури, гарантирайки дълготрайна употреба, Соларният панел е с гаранция за до 20 години живот. Иновацията и ефективността на Raptor 3 Robicam превръщат всяко пространство в безопасно и добре осветено място, като същевременно се грижат за планетата.